Жорка, ти не разберете се. Ама Иво, не ни играеш. Играят в центъра, играят в центъра. На защита са. Стане време. Браво, браво. Браво! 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 Браво, Сталев! Браво, Сталев! Браво, браво! Подпред, Сталев, подпред, Жорти подпред. Тука, ти човек. По-напред. Мето при номер 10. При номер 10, при номер 10, до него. Иди постоянно с него. Играй! Браво, Иво! Там, обърнете се. Браво, Мето! Прия. Браво. Пас. Нищо. Пак. Тичи! Тук, Мето с него, номер 10. Атака. Там. Жорка. До него, до него. Мето. Така. Браво, Мето! Обърни се там, обърни се, Мето, обърни се. Обърни се. Той пред атака там. Иво до него, атака. Топка! Боли ли те като стъпваш? Боли ли те като стъпваш? Не. Не. Браво, бе, Мето! Пас! Айде! На Иво! Ей, автоголче! Оп, тъч! Иска, Иво, иска я! Браво, бе! Браво, Сталев! Браво, наш! Нищо. Пак наведете се, Жорка тук. Назад, 11-ката! Жорка тук. Жорка, гледай го. Пас. Така. Върни му. Така. Добре! Дали с малко критика, какво се постига? Иначе... Пазите. Не, я от цяла седмица, това се съобщи. Жорка с него. Иво, гони го! Иво, тука! До номер 3. Сашо с номер 9. Жорка с номер 9. Сашо с него. Вече се зле. Пепите си място, айде! Браво, Пепи! Да не те лъжи, Иво, да не те лъжи! Пак! Браво! Браво! Дай му! Аре, бе, Стас! Не спасяемо! Не спасяемо! Направо да Играй! Ого! Аре, хората! Хората! Втората!
Браво! Шута беше велик. Саше, бляво тръгни. То зависи от тебе, нали знаеш? Тук, не се лъж, не се лъж. Вратар, Мето! Спокойно, пас. Браво. Синьо тъч! Викай вратар! Обърни се, хората, при номер 9. Жоро отпред, към номер 10 ще тръгнеш. Айде още един автогол. Жоро, при номер 10. Не става така работата, не слушайте хората. Те вижте. Те се панирах. Напред. Браво, Пеца. Браво, браво. Върни се, върни се, върни се. Спря. Нищо, браво. Да има стрес. Тук с него стой, до него стой. Кой вика да се... Браво! Играй. Браво! Върни. Джор с него. Обърни се, Иво, обърни се там. Иво, обърни се. Там, Иво ти. Браво. Пак, там, късата. Късата, двама с Иво там. Ей, човек, четворката! Четворката. Браво! Идва. Браво! Не моля. Игра, нищо фали, ма фал. Нищо. Деба. Ей там, Оня, пази го Мето. Зле. Пас! Браво, бе. Машина си. Браво, Стали. Иво, стой! Мето, стой! Иво иска я! Не, Иво! Ето, плесна вътре, бе. Браво, Жорка, там! Жорка, влизай! Иво, Мето, стой отзад! Иво, влизай! Не, добре, Жорка, остани ти! Браво, айде хората! Жоро с него! Жоро, от него! Иво, с него! Да се опита да базира С пас. него! Ще лъже! Браво. Браво! Ето! Ще лъже! Лошо. Не, спокойно. Браво, Йо! Фазно! Ей, тук, Иво! Ела тук! Дарко при него! Жоро, къде си, бе? Иво, стройката! Браво, бе, добре си зле. Да. Добре! Цецо, готов ли си? След малко те сменя! 4-2. Мога да прочетеш един вестник. Връщай го, връщай! Там, при номер 3! Обърни се при номер 3, с него! Браво, Жорка. Айде, Сталев. Спря! Нищо. Автогол. Айде, давай! Айде смена, бързо! Браво, Мето. Айде! Цецо! Слага критика, какво се постига. Иво, чакай по-отзад! Жорката заслужаваше този гол за усилията, които положи в защита. Гони го! С него, да не те лъже! Пак ще лъже! Браво, Иво!
Дай, играй. Там има тъчни. Тъчни. Хората, хората, пак! Жорка, хвани си човек, Жорка, хвани си човек, хвани си човек. Ето номер 10 тук. Ето тук. Ето мога да скочи. Отпред. Ето тук, имаш хора отпред. Спокойно. Почне му влезе отзад. Него, атака. Добре. Отзад. Отзад, Иво, отзад. Браво. Браво, Пеца. Топката, Жорка. Ей, то не иска. Браво. Върши му детече. Добре. Тия знаците. Разпределете се. Спокойно, Ще лъжи. Не. Браво. Чисти бързо. Добре. Колко време остава? Нищо, спокойно, има време да направим 6 гола. Спокойно, игра. Отзад, атака. Браво, отзад, атака. На Цецо, атака. Виж, Сталев, добре. Шуде, момче, върви. Ей, ръка. Ей! Браво. Там, Цецо, върни се. Не толкова назад. При номер 3, Цецо. Там, при номер 3. Вляво, Цецо, има човек. Браво. Момчета, аре саме. Пас! Ай, беби, нищо. Не, нищо. Добре, нищо, играй. Браво, момчета. Браво. Убихме. Добре. Коси, готов ли си? Добре. Рите, че идва. Браво, браво. Сталев, дай. Бързо всеки човек. Сталев, днеска 100 бири си. Браво, чукни. Браво. Гледай като критикува, да, какво Аре, двама са на Цецо! Това първия беше много як чуди. Да. Браво, Цецо, браво. Разпределете се, не ти, там. Отзад от тебе, за теб. Браво, Жорка. Трима на Айде, там. Коси. Той с голи крака. Дай му на Цецо, бързо. Нищо, аре! Съм дигнала камерата. Ще лъжи. 3 ги водим. 5 на 2. Да, точно така. Ела, друга да е вътре. Сидял! Тук, Жоров, номер 9. Острия по-лесно. Номер 11. Номер 11. Боли ли? Що се разделите? Него, Жоров, него. Аре, Коси, ти си, Коси. Коси, що са голи крака, бе? Сам е убит. Браво, Косио! Коси ще не гледа камерата. Ще лъжи. Браво, Жорка! Сам се, Жора, сам се. Цецо, остани по-назад. Много сте напред, Нищо! В такива моменти трябва да го унищожаваме, да не тема нещо. Нищо сега. Аре, Пепи, само ти не си вкарвай. Нищо. Рой без да върта на следващия. Върта. Пеца, забави малко, бе. Не, добре, така, добро темп. Не, добро, трябва да се вкарват още голове. Добре. Нищо. Браво. Да, играй. Браво. Браво, Жорка. Шут, бе. Ех, толкова. Връщай. Бързо, он е там. Браво. Тук. Всеки човек отзад, трети номер някой. Он е там да не изкочи, Идева. Кученцето. Тайм-аут и фаул.